1700 ученици в Русе се явиха днес на първата мини-матура, която бе по български език и литература за четвъртокласниците. Външното оценяване започна в 10 сутринта и продължи един астрономически час. Тестът, който четвъртокласниците решаваха, се състоеше от две задачи – диктовка и текст разбиране с 11 въпроса към него. Учениците са поставени в равни условия, оценяване са обективно, с точки, така че субективният фактор е избегнат максимално, тъй като и писмените им работи се проверяват не от техните учители, а от други колеги. И по този начин се измерват очакваните и реалните резултати, които постигат на изпита. На мълчуганите им предстоят още матури по математика, човек и общество и човек и природа. Резултатите се измерят в точки, като максималният брой е 20. Притеснявам се, разбира се. Защо? Еми, кой да не се притеснява за външното оценяване? Да, много се притеснявам. Как се подготвя? Еми, добре. Тя госпожата постоянно ми даваше много контрол, ни постоянно затрупваше и събота и неделя имахме супер много домашни. А родителите смятат, че въпреки, че има полза от външното оценяване, то може да създаде напрежение, с което малките деца трудно се справят. Гледна точка на родителя, вероятно водещата страна на националното външно оценяване е напрежението, което създава. От гледна точка обаче на специалист мога да кажа, че външното оценяване дава една равносметка. Когато обаче има фрапантна разлика между външното оценяване и текущите оценки през годината, тогава нещо не е окей. Целта на националното външно оценяване е да се направи анализ на образователния процес и да се измерят индивидуалните постижения на учениците по различните предмети.